Hello, I'm Dilana, the writer with a musical heart and an illustrative vision. Здравейте, аз съм Дилана, писателят с музикално сърце и художествена визия. Graduated in the UK in 2018. Завърших в Обединеното кралство през 2018. The name of my degree is Teaching English as a second or foreign language with applied linguistics. Името на степента ми е преподаване на английски език като втори или чужд език с приложна лингвистика. I personally teach English pragmatics at all language levels. Лично аз преподавам английска прагматика на всички езикови равнища. My mother language is